Здравейте, казвам се Наталия Добрева. Начален учител съм в Средно общообразователно училище град Златарица. Смятам, че тази игра ще бъде страшно интересна първо за децата във всяка една възрастова група, понеже съм начален учител от първи до четвърти клас. Включително смятам, че историческия материал, който се изучава още от първи клас, с запознаването с българското знаме, първите наши революционери, герои и въобще историческите личности, които се изучават, защото в четвърти клас държим външно оценяване, матури, а напоследък материала, който влиза в тези тестове, е с исторически и географски характер. И смятам, че тази игра ще бъде чудесна като приложение в часовете по човека и обществото, човека и природата, и децата ще могат по достъпен начин да се запознаят с различни исторически личности, царе, годините и събитията, в които се случват тези събития, и това ще им спомогне за усвояването на учебния материал под формата на игра, защото в тази възрастова граница между 8 и 11 години играта е най-достъпният начин, за да могат те да работят в група, индивидуално и да прилагат наученото. Играта ще им спомогне да не се забиват в тези учебници, а под формата на игра да запомнят по-лесно историческите личности и събитията. Това ще им бъде полезно при усвояването на българския език, защото мястото, в което аз работя, е предимно с смесено население и майчиният им език не е български. Затова смятам, че играта ще бъде изключително полезна при усвояването на правописа, граматиката, пунктуацията и оформянето на един правилен изказ в часовете не само по български, но и във всички останали часове.